Добре, не бяхте ли вие доминантна във връзката, че да успеете да накарате един близнак да остане в община? А, когато... Много вличам това ми. Ами, сега ще кажа нещо много искрено, че при нас, колкото и да е странно, има един изключителен баланс. Никой от нас не доминира. И къде живеем не е въпрос на доминация, а въпрос на взаимно разбирателство и решение. Какво правим, как го правим, кой какво успява и кой как може да подкрепи другия. В моя дом винаги е било така. Така съм възпитана от родителите си. Вероятно, може си така е било възпитан от родителите си, защото ние пренасяме от нашите семейства в нашето семейство това, което сме направили. Изключителен баланс има между нас и той сега, който тук ще каже да. Защото аз имам изключителна подкрепа от своя съпруг. Признавам си, че ако не беше този търпелив човек до мен, аз нямаше да съм това, което съм успяла да направя. Макар че аз кой знае какво не съм направила. Била съм учител и човек, който прави усмивките на хората. А понеже казахте, че сте тук заради вашите родители, бихте ли казали, че учителите имат, айде да не кажем същата, ама горе-долу същата роля като родителите? Да. Само, че просто родителите първо работят. След това си намесват учителите. И ако родителите не са си свършили добре работата, на учителите след това им е много трудно. Но не е невъзможно. Няма първи, няма втори. Всичко работи едновременно. Първо всичко се прави вкъщи и в семейството. Да, и после в училище. След това в училище, но училището нищо не би могло да направи, ако семейството не подпира, не подкрепя. Това, за съжаление, днес много, много малко се разбира, много трудно се разбира, защото някак имам мисъл, че детето отива на градина или на училище и това е времето, в което родителят може да диша. Да. Родителят точно в това време трябва да мисли какво още да направи, за да бъде полезен, за детето си и за учителите, защото те имат нужда от подкрепа или от опора. Аз сега няма да мога да се сетна, със сигурност може човек да посочи много примери, в които има невероятна опция за развитие на детето, но представите на родителите са някакви различни. Той казва, не, няма да е така. Да, сещам се веднага. Един конкретен пример, не за конкретно дете, но завършват ученици в 7-ми клас. И трябва да кандидатстват дали в едно училище или в нашето училище да се върнат, да останат. И започва едно натягане на родителите. Тя традиция там, той е голямо училище, той е велико, той е с традиции. Да, и това е с традиции. И понякога родителите грешат. И аз мога да посоча имена, няма смисъл да ги цена сега. Но ученици, на деца, които изобщо не са искали да бъдат в нашето училище, но са останали. И други, които изобщо не са искали да бъдат в другото училище, са отишли там. И то под давлението на родители. И това не е тяхно решение. Някой би казал, че в 7-ми клас е твърде рано, примерно, да се вземе такова. Не е рано. Изобщо не е рано. Човек винаги трябва да... А всъщност откъщи, когато те научат, когато ти дават самостоятелност и те научат сам да правиш изборите си, могат да те подпират, могат да те подкрепят, могат да задават въпроси и ти да си отговориш и да си вземеш решението. Да, родителя осигурява всичко, но това не означава, че трябва и да се чувства длъжен ученика, след като получава всичко от родителите. Има един много специфичен баланс на добронамереност и на разбирателство. И този баланс от родителите, учениците и учителите трябва да бъде съобразен и направен. Проблемът е, че и в днес днешен има много родители, които са разделени и децата са много бъркани. Да, това е така. Това е така в една не случила се качествена връзка в едно семейство. Ако родителите не се разбират, единствените жертви са децата, защото всеки родител тръгва в собствения си път, собственото си его, а пък детето остава разкъсано. Този или онзи ли, да не говорим, че има достатъчно грозни ситуации, в които единият родител работи върху детето срещу другия и става нещо страшно. И се получават личности, имам предвид децата, които са с качества не чак до там полезни и добри. Колебливи или обратното агресивни, пасивни или хиперактивни. В никакъв случай не полезни за себе си, не полезни за обществото, не полезни за реализацията си, не полезни за родителите. Изобщо стават много страшни и трудни неща, за съжаление. А това много дълбоко влизам на това много сериозен проблем взаимоотношенията между хората. Всъщност, за да има разбирателство и търпение и толерантност, то пак се прави вкъщи. Значи някъде вкъщи нещо, там са първите неща, първите модели, които децата виждат. Това е модела на поведение. Децата, аз си признавам, защото сега съм на толкова много години, но всеки Божи ден се сещам как всъщност майка ми е правила това или баща ми е правила това и се усещам, че работя с моделите, които съм виждала.
Всяко дете прави това, което е виждало. И когато си виждал цял ден агресия, шамари, бой, Да, алкохол, и ще станете агресивни.